са много натоварени. Нашите грижи са насочени основно към децата. Когато майките са спокойни за децата си, могат да са ползотворни на работата. Общината разполага с 8 детски градини, в които се обучават и възпитават много деца. Затова решихме проблема с децата в детските градини на община Стамболийски. Благодаря. Господин председател, какво можете да направите за децата в община Стамболийски? Близко бъдеще предстои построяването на детски площадки за игра. Също така намалихме таксите за детските градини. Благодаря ви, господа, за направеното от нас за децата.